Здравейте! Знаете ли, кое е едно от основните неща, които трябва да съобразим, когато сме решили да сключим граждански брак? Едно от нещата е да изберем кога искаме да се омъжим или оженим. Кой сезон? Всеки сезон си има своите хубави черти. Последно време хит е да се правят сватби през пролета, април и май месец. Естествено, ако сте решили да сключвате църковен брак, трябва да съобразите да бъде след великденските пости. Много хора предпочитат лятото като сезон, в който искат да направят своята сватба. Защо? Лятото, по принцип, времето е хубаво. Вероятността за валежи и за студено време е по-малка. Може да сложите любимите сандали и рокля, каквато на вас ви харесва, без да се съобразявате и да търсите някакъв елемент, който да ви предпази от студеното време. Също така, през лятото е много красиво, за да се правят фотосесии навън. Вие може да изберете изнесено място на красиви места и тогава няма да бъдете спрени от лошото време да направите вашата фотосесия. Също, лятото се прибират по-голяма част от хората, които живеят в чужбина. Така че, ако имате гости, живеещи навън, е добре да направите сватбата си този сезон, за да може и те да присъстват. Есента също има своите предизвикателства. Знаете ли, че най-много сватби се правят октомври месец? Тогава е най-цветно. Сватбата ви може да бъде с слънчогледи, с тикви, каквато вие пожелаете. И зимата не е за пренебрегване обаче. Няма нищо по-красиво от една зимна приказка, когато всичко навън е бяло и вие сте в бяла, красива рокля. Така че, който сезон да изберете, все ще е добре.